Здравейте, днес ще играем на Minecraft в Godcraft и пожелайте ни успех. Сега може да се чува малко по както не трябва, но просто човек нищо му направи въпрос, така че... И сега само трябва да изчакаме да ми зарее Майнкрафта. Ето го имате Godboy, който иска да разсъква в Godcraft. Линк към самия сервер ще има долу в описанието. И сега само изчакваме да стартираме. Ще се върнем за малко като... И върнахме се. Самият Майнкрафт стартирал. Сега само трябва да изчакаме да загре. Просто без да загре не може. Добре, пак ще паузирам клипа. Само и само да стане. И Майнкрафта се пусна, сега големяваме и почваме груповата игра. Така. Може малко да се чува клавиатурата, но какво да направим? И се ви ги прави тия номера, да ви забия. И пак да ви просто... Да, логнахме се. Както виждате, това изцяло е сервера. И... Оп, малко. И сега... на Skywars. Влизате в арена 1. И... сте готови. Само да кажа, че тук за Skywars се чака малко по-дълго. Не знам защо. Много малко влизат в самия Skywars. И както виждате, тук може да ви спомня първия път. Така, дайте да се върнем отново на спавна. За да се върнете на самия спаун, пишете хъб. И там. Добре, това е самият на нещо друго. Има паркър и още едно готино нещо. Като скачате и гледате право нагоре. Този сервер